пиплязваш ли нещо? Че имаш бръчки. Че имам много коса. Погледни, то очевидно. Имам нова коса. По-скоро нов цвят. Боядисала съм си косата. Но аз съм мъж и не ме интересуват тия твоите глупости. Дай нещо да гледаме. Какво има за гледане? Има и тая касета. Как се отваря обаче? Тук да няма копче за натиска. Скъпи, отвори касетата, така както тваш честа в Майнкрафт. Прили. Ей, жена. Заповядай, жено. Въгди ти. Пепелачка. Ти добре ли си, я ти гледам, Пепе? Човек, това съм гледал, когато съм бил на 8 години. И аз си я махай тази пепелашка и отида до магазина и купи друга по-хубава касета. Добре, отивам. Ще му се не знае начи. Здравейте, ще искам най-популярната касета. Тази е най-популярната. Благодаря ви. Не замисля на женичката. Прибрах се. Ето какво имаш. Ето. Опа. Дай да ви я, скъпи. Това пак е пепелашка. Скъпи, това е пепелашка. Искам да купиш нова касета. Да не е жълта и да не е на пепелашка. Разбрали ме? Добре. Значи. Какво пуснах, бе? Нищо не съм пуснал, път ми пан това за експериментите. Аз да вече ще искам да взема... Бля, жълта касета пепелашка. Бля, жълта касета пепелашка. Бля, жълта касета пепелашка. Жълта касета пепелашка. Бум, бам, бинг, банг, бум, банг, бум, банг. Жено, прибрах се! Вие какво взел? Пак е, бе, човек! Ти имам чувство, че не разбира. Жълта ти само повтаряше. Жълта касета пепелашка, жълта касета пепелашка. Мога да издържа 100, човек! Сега ме пепелашка, очевидно. Айде вкарвай ста! Да взема прожектора на 150 години. Включи сама! Не се включва. Скъпи! Пак е то с прожектор, бе. Стой да ти взема и касетката. Пепелашка. Как се включва то след... Тук. Пише внимание, тук не дей да отваряте. Ще ви отдай ток. Я. Това ли е пепелашка? Няма да гледаме, скъпа! Нищо няма да гледаме. Сай видео! Жено, хайде битка! Ще играем. Искаш ли да се съпадосваме с тези щеки по главите и да видим кой ще победи? Аз искам да се съпадосвам с тази щека по главата, за да мъкнеш най-накрая. Тъй като някоя черна станция, бе, човек. Черна станция, но се тая. Ти винаги си черна станция. Айде, никой нищо не ти я казал. Той да такова. Жената ми каза да купваме това и ония ден купи. Жено, виж метлата. Тя па и тази метла ли си я взел от Алиекспрес, бе, човек? Ти нормален ли си? Не стига, че касетката на пепелашка от Алиекспрес, па и тая метла. Бе, ще си хващам пътя.